Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Надявам се съдържанието да ви харесва и ако е така, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да ви излизат известия. Преди да започнем, искам да кажа, че всеки има своите предпочитания и затова в тази класация съм разделил играчите по позиции, като подредбата на футболистите е на произволен принцип. А сега да преминем към днешното видео, което е Топ 12 едни от най-великите играчи за всички времена. Първи раздел – Вратари. Джанлуиджи Буфон. Буфон е роден на 28 януари 1978 година в град Карара. Юноша е на Парма, като прави своя дебют на 17 годишна възраст с мъжки отбор в матч срещу Милан през 1995 година. През 2001 е закупен от отбора на Ювентус, като поставя рекорда за най-скъп вратар по онова време – цели 52 милиона евро. Той прекарва цели 17 години в отбора на Ювентус, като се утвърждава като един от най-добрите вратари в света и абсолютна легенда на отбора. Буфон е рекордьор по мачове за националния отбор на Италия със своите 176 мача. Той държи и рекорда за най-много мачове в серия А – изумителните 648 мача. Има един сезон в отбора на Пари Сен-Жермен, след което се връща в Ювентус за 2 сезона, а неговата кариера завършва в отбора, с който започна всичко, а именно Парма през 2023 година. През 2013 година е обявен за най-добрия вратар на 21 век от Международната федерация по футболна история и статистика. Несъмнено Буфон ще остане в сърцата на милиони фенове по света и винаги ще се помнят неговите велики спасявания под рамката на вратата. Икер Касияс. Икер Касияс е роден на 20 май 1981 година в Мадрид. Детската му мечта е била да стане професионален футболист и да играе за любимия си отбор Реал Мадрид. И както всички знаем, неговата мечта се сбъдва, като дебютира за мъжки отбор на 27 ноември 1997 година срещу Розенборг в матч за Шампионската лига. Прекарва почти цялата си кариера в отбора на Реал Мадрид, чак до 2015 година, като от 2015 до 2020 година играе за отбора на Порто. За националния отбор на Испания има 167 мача, като е вторият с най-много мачове след Серхио Рамос с 177 мача. Той е част от златното поколение на Испания, което печели 2 пъти Европейското първенство през 2008 и 2012 и един път Световното първенство през 2010 година. Считане от мнозина за един от най-добрите вратари за всички времена и със сигурност е автор на едни от най-емблематичните спасявания. Лев Яшин. Лев Яшин е роден на 22 октомври 1929 година в Москва. През цялата си кариера играе за отбора на Динамо Москва от 1950 до 1970 година. В началото на спортната си кариера Яшин също играе хокей на лед, като и там играе на поста вратар, но в последствие решава да се фокусира върху футбола. Определян е като най-великия вратар за всички времена, като е наричан Черната пантера поради своя рефлекс и физика, а и защото винаги облича изцяло черен екип. С националния отбор на СССР става олимпийски шампион през 1956 година и европейски шампион през 1960 година. Яшин е единственият вратар печелил златната топка. Това се случва през 1963 година. След анкета на FIFA през 2000 година, Яшин попада в отбора на 20 век и по този начин е определен за вратар на века. Край стадиона на Динамо Москва е издигната и бронзова статуя на Лев Яшин. Втори раздел – Защитници. Франко Барези. Франко Барези е роден на 8 май 1960 година в град Травалято. Още в детските си години Барези проявява интерес към футбола и първоначално заедно с брат си Джузепе Барези отиват на проби в Интер, като само неговият брат бива одобрен и така Франко се насочва към отбора на Милан, където се превръща в истинска легенда. Прави своя дебют в мъжкия отбор на 23 април 1978 година и играе за росонерите през цялата си кариера чак до 1997. Печели множество трофеи с отбора на Милан, като най-забележителните са 6 пъти шампион на Италия и 3 пъти шампионската лига. Изиграва 710 мача с екипа на росонерите, като има и 31 вкарани гола. За националния отбор на Италия дебютира на 4 декември 1980 година, като общо изиграва 81 мача и има един вкаран гол. С екипа на Сквадра Адзура печели световното първенство през 1982 година. Смятан е за един от най-добрите централни защитници в историята на футбола, като е бил известен със своята интелигентност, уравновесеност и безупречно позициониране.
през 1989 година остава на почетното второ място в битката за златната топка. Номер 6, с който Барези играе за Милан, е изваден завинаги от употреба в клуба в чест на една от най-големите легенди на отбора. Франц Бекенбауер. Франц Бекенбауер е роден на 11 септември 1945 година в Мюнхен. Той започва своя футболен път в ранна детска възраст и бързо се издига в йерархията, демонстрирайки огромен талант и умения. Известен е още като Кайзера заради елегантния си стил на игра, лидерските си качества и доминирането на терена. Почти цялата си кариера играе за Бар Мюнхен, като на два пъти носи екипа и на Ню Йорк Космос, а между тези два периода играе и за Хамбургер. Известен с способността си да играе на различни позиции, Бекенбауер променя ролята на централния защитник, възприемайки по-офанзивен подход. Той популяризира модерната позиция на либеро, която включва изнасяне на топката напред през средата на терена, когато я отнеме, като същевременно подсигурява защитниците, намиращи се пред него. Като футболист печели редица трофеи, като може би най-важните са 3 пъти кеш с Байер Мюнхен, а с националния отбор на Германия печели веднъж световното първенство през 1974 и веднъж европейското първенство през 1972 година. Като треньор печели отново световното първенство с Германия през 1990 година. Несъмнено Франц Бекенбауер е един от най-великите футболисти за всички времена и един от най-големите революционери в футбола, който ще остане завинаги в историята на този велик спорт, което потвърждават и двете златни топки, които спечели той през 1972 и през 1976 година. Пауло Малдини. Пауло Малдини е роден на 26 юни 1968 година в Милано. През дългата си паметна кариера играе само за отбора на Милан, като прекарва 24 години в италианския грант, от 1985 година до 2009. Рекордьор е по участие с екипа на росонерите, като има 902 официални мача, а също така е футболистът с най-много участия в серия А, цели 647 мача. Фланелката с номер 3 в Милан е извадена употреба в чест на легендарния защитник. Малдини има богат набор от трофеи, като най-значимите със сигурност са 7-те титли на Италия и впечатляващите 5 шампионски лиги, спечелени в периода от 1989 до 2007. Интересен факт е, че за цялата си кариера Малдини получава едва 3 червени картона, което е наистина впечатляващо за един защитник. За националния отбор на Италия записва 126 мача и взема участие на 4 световни и на 3 европейски първенства, като е част от идеалния отбор на световното през 1994 година. Малдини не се умява да грабне златната топка, като на два пъти през 1994 и 2003 остава на почетното трето място, но въпреки това той е смятан от мнозина за най-великия защитник в историята. Трети раздел – полузащитници. Лотър Матеус. Лотър Матеус е роден на 21 март 1961 година в град Ерланген. Той е един от най-успешните немски футболисти на всички времена, като неговата кариера в мъжкия футбол започва в отбора на Борусия Мьонхенгладбах през 1979 година, като играе за тях до 1984. Играе на два пъти с екипа на Байер Мюнхен от 1984 до 1988 и от 1992 до 2000 година, а от 1988 до 1992 играе за отбора на Интер. Неговата славна кариера завършва през 2000 година в отбора на Метро Старс. На клубно ниво Матеус има множество трофеи, като най-важните от тях са несъмнено 6 шампионски титли на Германия с Байер Мюнхен и купата на УЕФА спечелена с баварците. А с отбора на Интер става шампион на Италия през сезон 88-89 година, както и печели отново купата на УЕФА през сезон 90-91. С националния отбор на Германия е европейски шампион през 80-та и световен шампион през 90-та, като е рекордьор по мачове за Бундестима със своите 150 мача. След прекратяването на кариерата си като футболист, Лотър Матеус се отдава на треньорската професия, като първият отбор, който поема е Рапид Виена от септември 2001 до май 2002 година. Следват отборите на Партизан Белград от декември 2002 до декември 2003 и Атлетико Паранаензе през 2006 година. Матеус води и националния отбор на Унгария от януари 2004 до декември 2005 година. На 21 септември 2010 е назначен като треньор на България, като началото на престоя му у нас изглежда обещаващо, но на 19 септември 2011 е освободен от поста и така кариерата му в България завършва неприятно, оставяйки горчиви спомени у германеца.
Величието на Лотър Матеус като футболист е подпечатано през 90-та година, когато спечелва и мечтаната за всички златна топка. Андрес Иниеста. Андрес Иниеста е легендарен испански полузащитник, роден на 11 май 1984 г. в селцето Фуенте Албия. Преминава в школата на Барселона през 1996, а дебютът му в мъжкия отбор прави на 29 октомври 2002 г. в мач от Шампионската лига срещу белгийския Брюж. От 2015 до 2018 е капитан на Барселона, а през цялата си кариера при каталунците печели забележителните 32 трофея, като най-значимите са 4-те шампионски лиги и 9-те шампионски титли на Испания. През 2018 преминава в отбора на Висел Кобе, където прекарва 5 години и печели един път Суперкупата на Япония. В момента Иниеста е играч на арабския Емирейтс клуб. С националния отбор на Испания е 2 пъти европейски шампион през 2008 и 2012 и един път световен шампион през 2010, като е част от златното поколение на Испания, доминирало във футбола цели 4 години. Попада в идеалния отбор на 3-те турнира, като на европейското през 2012 получава наградата за най-добър футболист в турнира. Не успява да спечели златната топка, като най-много се е доближавал през 2010 и 2012, когато завършва съответно на второ и на трето място. Зинедин Зидан. Зинедин Зидан е роден на 23 юни 1972 г. в град Марсилия, Южна Франция. Първите стъпки в мъжкия футбол прави с отбора на Кан, като играе за тях от 1989 до 1992 година. След това преминава в отбора на Бордо през 1992 и играе там до 1996 година. От 1996 до 2001 година е играч на Ювентус, а от 2001 до 2006 се подвизава с екипа на Реал Мадрид. На клубно ниво Зидан е спечелил общо 13 трофея, като сред тях се отличават 2 пъти шампион на Италия с Ювентус, 1 път шампион на Испания с Реал Мадрид и 1 път Шампионската лига отново с Реал Мадрид. С националния отбор на Франция има 108 мача и 31 гола, като става световен шампион с отбора през 1998 година, като на финала срещу Бразилия той вкарва 2 гола и през 2000 година става европейски шампион. Той взима участие на световното през 2006, където стига до финал срещу Италия. Този матч е известен най-вече с една ситуация в самия край на второто продължение, когато е провокиран от италянеца Марко Матераци и следва тази реакция, която виждате на екрана си. Зидан бива изгонен, а Италия печелят в последствие след изпълнение на дуспи. Зинедин Зидан е смятан от мнозина за най-великия плеймейкър в историята, като той печели множество индивидуални награди, като най-паметната е златната топка през 1998 година. Четвърти раздел. Нападатели. Диего Марадона. Диего Марадона е роден на 30 октомври 1960 г. в град Ланус, близо до Буенос Айрес. Юноша е на Аргентинос Хуниорс, където през 76-та прави и дебюта си в мъжкия футбол. През 81-та преминава в отбора на Бока Хуниорс, след което играе за отборите на Барселона, Наполи, Севиля и Нюелс Олд Бойс. През 95-та се завръща в Бока Хуниорс, където и завършва своята блестяща кариера. Като цяло Марадона е доста противоречива личност, тъй като освен победите и трофеите, които печели, той има проблеми в личния си живот, свързани с употребата на наркотици. Предполагам, по-голямата част от феновете са избрали да гледат от хубавата страна на Марадона, тъй като той е бил истински гений с топка в крака. И въпреки, че не печели златната топка, той е включен в първия Dream Team на Франс Футбол през 2020 година, а през 1995-та все пак получава златна топка за заслуги във футбола. С отбора на Наполи печели 2 пъти шампионската титла на Италия и веднъж купата на УЕФА през сезон 88-89, което са и може би най-големите отличия на клубно ниво. С националния отбор на Аржентина изиграва 91 мача и има 34 гола, като през 86-та става и световен шампион с гаучосите. Това световно първенство се помни и с друг противоречив момент от историята на Марадона. На четвъртфинала срещу Англия Марадона отбелязва гол с ръка, но попадението е зачетено и този момент голът носи прозвището Божията ръка. Пеле. Едсон Арантес до Насименто, или по-известен като Пеле, е роден на 23 октомври 1940 г. в град Трес Корасоинс. Дебют в мъжкия футбол прави с отбора на Сантос, където прекарва почти цялата си кариера от 1956 до 1974 г., като има 659 мача и 643 гола във всички турнири с отбора.
През 1975 се мести в САЩ и играе за Ню Йорк Космос, където и завършва кариерата си. С националния отбор на Бразилия той има 92 мача и 77 гола, като е ставал световен шампион с отбора цели 3 пъти. Това се случва през 58 в Швеция, 62 в Чили и през 70 в Мексико. Носещ прозвището краля на футбола, Пеле е определен като най-добрият футболист на всички времена и през 2000 година си поделя с Марадона приза за играч на века, връчен от ФИФА. С отбора на Сантос има редица спечелени трофеи, част от тях са 6 пъти шампион на Бразилия и 2 пъти Копа Либертадорес през 62 и 63 година. Пеле със сигурност е един от най-великите играчи, стъпвали на терена и въпреки, че по негово време златната топка се е връчвала само на играчи, играещи в Европа, през 2013 FIFA му връчва почетна златна топка. Ако беше играл в Европа или ако тогавашните правила бяха различни, съм сигурен, че Пеле щеше да е спечелил доста повече златни топки. Лионел Меси. Лионел Меси е роден на 24 юни 1987 година в Росарио. Юноша е на Newell's Old Boys, но бъдещето му като професионален играч е застрашено, тъй като на 10 годишна възраст е диагностициран с недостиг на хормон на растежа. Тъй като лечението се оказва непосилно за неговото семейство и за отбора му, той търси спасение в Испания. Там бива забелязан от скаутите на Барселона и той започва да играе за юношите на отбора, а лечението му е поето от собствениците на клуба. През 2004 Меси прави своя дебют за Барселона и, както се казва, всичко след това е история. За 17 години в клуба изиграва 778 мача във всички турнири и отбелязва невероятните 672 гола. През 2021 подписва с отбора на ПСЖ, а от тази година е футболист на американския Интер Майами. С националния отбор на Аржентина има 180 мача и 106 гола във всички турнири. Рекордьор е в много класации, като една от тях е за най-много спечелени трофея. Цели 44, като най-паметните от тях са 10 шампионски титли на Испания, 4 пъти шампионската лига с отбора на Барселона и разбира се световното първенство през 2022 година, с което според мнозина Лео Меси е превъртял футбола. Други забележителни рекорди, които Балхата държи, са 6 пъти златната обувка и 8 пъти златната топка. Меси държи и рекорда за най-много голове за календарна година, като през 2012 вкарва изумителните 91 гола във всички турнири. В света на футбола винаги ще има спорове кой е най-великият за всички времена. Според мен всеки от изборените, а и много други, са велики по свой собствен начин и носят своя собствен чар. Това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и ако искате да направя втора част с още велики футболисти, пишете долу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала и цъкнете камбаната, за да получавате известия. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.